Защо лефнаха? Ще играем срещу тези двамата. О, да ми се... Как не умра той? Не. Окей. Окей. Той му е меч. Напред. Като играеш 300 години с 100 до 7 меч, как да не играеш добре с меч? Не трябваше на тая посока. Да. Що изгасна? Защото докосна водата ли? Скочи! Скочи! Нещо. Не го убих, но добре тук. Не знам как слях. Той не сега. Окей. Просто трябва по-бързо да кликам E за камъка, когато имам такова камък. Пускаме такова. Той ще бъде затиснат. Какъв е шанса? Аз да пусна меч и точно в този момент той да пусне меч, така че меча да бутне платформата и аз да умра. Не. Окей, той вземе ситуация. Аз не съм в много по-добра ситуация. Не отида нагоре. Трябва надолу да отида. Ще го затисне. Окей. Не. Просто не съм добър с камък. Използвай си лъка, имаш лък. Затисни го. Можеш да стрелнеш в платформата си и да го затиснеш. Окей. Как он е 5? Окей, нещо. Не! Грешна блиц. Така. По принцип нещо е на рендъм. Окей. Така по-добре. Как го мисля това? Ще го бия.
Окей, явно няма. Как ще става така? Окей. Защо ни е лефтна? Искам да играя с повече от един плеер. Окей. Добре. Играя с добри абилитета. Дали играя? Добре, не знам. Той е черния не играе добре. И сега този меч за винаги ще остане там. Не, той е на черния. По принцип, плеер, който умре, е поставил меч и умре. Не, плеер, който има меч, постави меч и умре, той меч за винаги ще остане на мапа. Малко и двамата да паднат. Ако това го бях мислил. Не, той ще обясня. Закъсня. Не. Окей. И преди явно мисклих на това. О, не. Окей. Той просто не мръдна. Окей. Така не мога да го контролира. О, това почти има цели. Но съм крив. Защо не мога да ги убия тя? Това не ми се логваше. Да, защото кулдаун е по-дълъг, когато блинкнеш плеери. Да, когато блинкнеш платформа, кулдаун е 2,5 секунди, когато блинкнеш плеер е 5 секунди. Окей. След него той няма да може да ме убие, защото няма нещо като лък. Но има това. Окей, той го мисля. Взимам се даша. За малко да умра от меча му.
Ако сега мапа почне да пада, то няма да оцеля. Да! О, това всъщност беше много близко. Така... Това... Не. Това няма да вареше. Не. От това се страхувах. А той падна. Няма да ма... Не. Аз мога е така. О, почти. Окей. Предвода ги двамата с 3, което е добре. Как мисля? Това го удари! Трябват ми някакви по-добри играчи. Трябва и двамата да ме целят мене. О, той е лефтна. Имам пред мерси за Фрейдаша. Може да ме направи меч. Окей, трябва ми по-добър. Семстър не е достатъчно добър. Да го махна ли? Окей, ще мога ли да го бия с 3 енджин? Няма да играя с 3 енджина. Аре да сте някой от зеления отбор. Защо лев на оня? Окей, все едно. Да видим дали той е синия добър. Окей. Той ми помогна. Сега мога да победа по-лесно. И победих, но нямаше да победа без неговата помощ. Мерси. Той играе с констант меч ли? Аз без това щях да го бия. Ще правим това по-голямо. Само меча е така. Не очаквах се, сега му стана така. Не умрях. Не. Взема ли меч? Не, знаеш какво, дай ми това. Това не беше най-умното решение. Не, надях се спориш да мича да го довърши. Приса. Така.
трябваше да го дочна. Преди това смръзнах, така също е добре, защото имах не толкова хубави билетата. Значи, това го махаме, бутваме това. Не, няма да умра. Знаех си. Не. Нещо. Не. Окей, аз съм при него. Не, така съм добре. Той хитна. Имам преди, нямаш много късмет, имаш даш. Той телепортирата блинка спрямо по принцип. Къде са? Помислих си, че ще ме телепортира ето тука. Защото видях нещо там, но сега не говорим за това. Тука меч е добро, билите, само не го използвайте тука, защото аз не съм добър с лък. Но не сериозно. Не съм добър с лък, защото играя постоянно с граната. Сега имаме повече място. Не! Аз ще умра от меча си. Не! Май! Той какво очакваше? Пред сигурно да дойде малко по-надолу. Да ми да... Окей. Ма си кликнах средното билети. Аз ги водя двамата с 6. Аз съм с рендъм. Имам преди те май с рендъм. Не, този... Окей. Чак сега се върна. Окей. Не, аз ще бъда на мечта. Не мога да го пусна вътре. Ама... Джъмпнах по-рано. Ще го спишнеш. Няма. Меч, гъст. Не трябваше да мърдаш. Гледа. Гледаме това. Гледаме сайдването, но... Най-малко забравил.
Защото я замаха! Рейчко твали! Играл съм ще това. И се това е. С всички съм играл. Но защо сте от един отбор? Влез от различни отбори. Имам пред аз пак и тримата ще отбия. Не. Не, сега ще ме дисконектай. Добре, оправи са... Знаеш какво? Спираме сърча. Взимаме това, ако го бия 5 пъти, т.е. предина 5 пъти, то е топ по-зле от мене. Например, това е доста досадно комбо. Буквално той не може да отиде никъде. Окей, убих го. Не го убих го. В принцип, аз казвам, че ако добия 5 предина с... Ако набере 5 преднина с камък, все едно това за нещо. Но това е по-забавно. Няма да вземам друга абилитета, ако ми даде да мърда. Уа! Не. Окей, целта ми е да го ударя 3 пъти подред. Тая планета всъщност никой не съм знал, че съществува. Не, знаеш какво? Окей. Какъв е шанса? Аз не можех да мръдна докато ме спомваше. Лагна. Окей. Така. Махай са. Не. Да. Не. Да. О, не. Той май се отказва. Ако това го хитна. Окей. Yes. Не, той се отказа. Ай, чао.